Как се справи на изборите БСП без Нинова в Обединената левица? Спряли наистина разпадат вляво. В студиото вече е Корнелия Нинова. Добре дошли, госпожо Нинова. Добре заварили. Добър ден на вас и на слушателите. БСП Обединена левица има малко по-висок резултат от представянето на партията на предишния предсрочен вод под ваше ръководство. След него си подадохте оставката. Как се справиха момчетата, както наричате новото ръководство на БСП в някои от интервютата, които имахте? Зле, според мен. Ако искате да започнем с математиката като по-точна наука, после ще стигнем до политиката. Те отчетоха лек ръст, впрочем, вчера. 33 000 гласа повече, 8 000 от тях в София били привлечени според Атанас Зафиров, председател на коалицията. Според него смяната на ръководството не е навредила на резултата. Това е лъжа, ако стъпим на фактите и на числата, и една манипулация, която се повтаряше през цялата кампания. Ето сега суровите числа, след това казах политически изводи. През юни 4 леви партии се явиха на избори. Това е Солидарна България, Левицата, БСП и Коалиция на Рост. Тези 4 партии имат, ето сега гледам протокола на ЦИК, общо 200 417 гласа. Сега на тези избори, тези 4 партии, плюс още 15, нали бяха над 20, имат заедно 184 403. Тоест, обединени левите партии, които на предишните избори се явиха по-отделно, имат с 16 000 гласа по-малко. Говоренето, че са увеличили резултата, е абсолютна манипулация. Същото се отнася за София. Сбора на левите партии в София през юни и сега е минус 6000 гласа. Не разбирам защо трябва да се помпа тази лъжа. Кого лъжат? Всеки чете резултатите както му удобно. Да, политическите интерпретации, затова казах, после политиката са нещо различно, но това е математиката. Де-факто, БСП Обединена левица е единствената коалиция в парламента представена, която си намали броя на гласовете спрямо юни, когато партиите се явиха отделно. Тоест, доказателство, че 1+1 в политиката никога не прави 2. При това, при по-повишена активност, вижте, при повече гласували хора, такъв резултат. Но по-важно е, поне за мен, смяната на курса на партията при новото ръководство. Тоест новото старо ръководство. Как се подмени курса? Слушам ги тези дни за една готовност за колаборация във всички посоки. Ние имаме решение на... Тоест БСП има, защото аз вече не съм от БСП, изключена съм. Да. На Конгреса, най-висшия орган, на Националния съвет, че няма да се прави нищо с ГЕРБ, а на Националния съвет добавиха и ДПС. За момента не се казва, че ще се прави нещо, обаче. Чета вчера изказвания, готови сме да говорим с ГЕРБ по програми. По програми, да. На Конгреса има решение, че ГЕРБ, модела ГЕРБ е злото за България и че ние сме т.е. БСП е алтернативата. Вие не се ли чувствате част от БСП? Защото вече виждам, че ви е трудно. Ние... Да. Аз съм изключена, не съм член на БСП. Трудно ми е, наистина, тая трансформация, все още казвам ние, но е факт. Те ме изключиха, не съм част от БСП. Така, тоест, готови са на колаборация във всякакви посоки. Прогнозирам, че ще бъде едно наддаване, който им предложи повече. Ако Борисов им предложи повече, ще отидат там. Ако Пеевски им предложи повече, ще отидат там. Това ми е болката. Че употребиха истинските леви хора, които са идеалисти, вярващи, искат кауза за личен интерес. Това вече не е партията. Това е бизнес група. Искате ли да дам конкретни примери? Дайте. Защото и вас ви обвиняваха в лични интереси, докато бяхте председател. Всичко друго, но не и това са ме обвинявали. Сега и продължават и в момента, но и до там ще стигна. Ето сега по отношение на политиките искам да дам няколко конкретни примера, за да разберат хората каква промяна предстои. Подмяна в БСП, която става бизнес структура, вече не партия. Вие ги наричате превратаджии. Да, и това ще обясня защо.
Ето една дългогодишна битка с колекторските фирми. Това е в интерес на много хора, защото там има натиск, има тормоз върху хората. Майя Манолова тези ни говори, ще се борим с колекторските фирми. Как ще се борите като водач на листа и депутат, вие собственик на фирма за бързи кредити? Кога този човек ще гласува срещу себе си? Никога. Друг пример. Цената на водата, безводието лятото. Това са едни мои дългогодишни битки. Поисках кои са частните вецове, които източват язовири и реки. Дадоха ми списък, борих се с тях. Сега какво се оказва? Депутат и водач на листа, собственик на частни вецове. Кога тия хора ще се борят за народа и за обикновените хора? Никога, разбира се. Тоест парите победиха идеите. Бизнеса превзе БСП, както предричах преди. Сега, що се отнася за това, което ме питате за превратаджиите? Тези хора бяха до мен 8 години. Обявихме резултата през юни. 7,05% за катастрофа. И аз единствена поех отговорност за това. Въпреки че 8 години бяха до мен, работихме, с всичко бяхме съгласни, бяха министри, бяха депутати, възползваха се от всички облаги на властта. Сега 7,5 при 20 партии, никой не поставя въпроса. Катастрофа ли е? Не, напротив, това е голям успех. Но защо смятам, че извършиха един така неуставен и незаконен преврат в партията? Като подадох оставка, устава и реда предвиждат да се свика конгрес, да се констатира оставката, да се насрочи пряк избор, да се избере председател. Нищо от това не пожелаха да направят. Аз исках само това. Да си минем по реда, да ме освободят както трябва и както пише в закона и устава. Не го направиха. Раздадоха си постове, разделиха си партията, един на парламентарната група, друг на партията, временен изпълняваш функциите, трети на европейската група, евродепутатите. Ето за това казвам, че това не е законно и уставно. Това си беше преврат. Да имаме време да обхванем, освен левицата и по-голямата картина, но обаче продължавам на тема БСП. Вие как работихте всъщност за БСП в тази кампания? От настоящото ръководство говорят за саботаж от вас и хората ви по места. Имало лидери на местни организации, които са работили за други партии. Навярно се визират, ще ползвам пак ваш израз, ниновисти. И корнелианци. Да, как да го коментирам? Ми накрива ракета и космоса и пречи. Сега не могат цял живот да оправдават собствената си некадърност и нефелност с мен. 40 дни не съм обелила дума. Вие, журналистите, следите всичко в кампанията. Трудно ли ви беше? Нито едно интервю не съм дала въпреки поканите. Нито една среща не съм направила в страната, въпреки многото искания от социалисти да отида, да говорим. На всички казах спокойно, нека мине кампанията, ще видим какво ще се прави. Не бутайте кампанията, призовах ги да не напускат партия. И сега пак аз съм им виновна. Ама като сте некадърни да свършите работа, до кога ще се оправдавате с Нинова? И то Нинова, до която стояхте 8 години и се възползвахте от всичко. Еднолични били решенията. Аз и се обръщам към журналистите, попитайте ги за едно такова решение. Попитайте ги защо лъжат сега, примерно, че резултатите им са по-високи, като е видимо, че са по-ниски. Не може, те си мислят, че като повториш една лъжа 10 пъти, тя ще стане истина. Няма да стане истина. Хората го знаят по местата. А защо не били работили някои структури? Защото не приемат това ръководство и тази линия на поведение. И вие през годините сте говорили за саботаж от вече бивши социалисти, които изгонихте на времето. Отвътре ли си изяждате вляво или има външна намеса? С помощта на други партии ли се случи това отдръпване на левите хора от вас? Не като кражба на електорат по идея, а чисто политическо инженерство. И двете. През всички години, докато бях председател, най-много Борисов хранеше така наречената вътрешна опозиция. С обществени поръчки, с договори, с пари, с дупката във Варна, и да не изреждам всичко, с една задача. Аз ви дам пари и вие ще я бутате отвътре. Вие ще рушите доверието отвътре. Защото не бях склонна към компромиси. И като се гледа резултата, получило ли се, ако е било така? Да, и сега ще видите, че тези хора, които в момента са в групата, ще си колаборират с Борисов, с Пеевски, без никакъв проблем. Няма да има нито морал, нито принципи, нито програми. За тях е важно 10-20 души да си оправят живот. Ще предадат избирателите, ще видите, ще мине време и тези мои думи ще се потвърдят, както всичко, което съм казала до сега. Аз бях пречка
за задкулисието, за паралелната държава да превземе и БСП. Бяхме единствената партия, която се бореше с това. Уви, превзеха я. А спря ли да разпадат вляво, както обявиха вчера от БСП Обединена левица? Ами не, очевидно по числата не. Коментирахте преди изборите, че с стари образи и идеи няма как да се получи много ляво. Така стана. Да припомня, че си бяха поставили за цел 1 милион гласа и да върнат от тези 800 хиляди загубени. Минус 16 хиляди са. Освен това няма нищо ново като лица. Това са хора, които на времето са се откъснали от БСП, между другото, много преди мен. Не съм изгонил аз нито Мая Манолова, нито Румен Петков, нито Таня Дончева. Изгони ги Сергей, но и това ми го лепнаха на мен. Аз визирах Михаил Миков и компания. Да, нищо също. Не съм го гонила аз и така нататък, но хубаво. Тоест с тези стари лица, с стари политики няма как да стане. Вижте още една мантра. Обновихме листите с млади хора и дойдоха много млади хора да гласуват. Къде са? Ако видите разпечатката на гласуващите, няма прилив на млади хора. Трета мантра. Войната на Нинова с президента ни попречи и сега, като я спряхме тази война, ще дойдат много гласове. Ами не дойдоха. Президента няма да им налее. Той няма нужда от компрометирани хора. Той ако прави нещо, си го прави на чисто. Говорите за линията за сближаване с Румен Радев. Сега нали са приятели. И какво от това? Помогна ли им президента? Не, и няма и да им помогне. Те не му трябва. Те са употребени вече и са компрометирани. Та всичките тези, ако стъпим на реалните факти, без емоции, ето, с числа, ще видите, че всичко потъва от това, което говорят. За съжаление, защото близо 1 милион българи се определят като ляво мислещи. 184 не е сериозно представителство на левите хора в парламента, не е алтернатива. Пета сила на ръба да остане 6-та. Не е алтернатива. Още повече, като искат да се прегърнат и с Борисов и Спеевски. Между другото, много ми е интересно дали ще подкрепят декларацията на ППДБ. За кордона. За кордона около Пеевски. Ще следа с интерес. Мисля, че има доста зависими хора в групата, които няма да го направят, но да видим. Пряко зависими от Пеевски. Категорично. Има такива хора. Да. Как видяхте кампанията отвън? 40 дни мълчите. Не само на левицата обаче, изобщо. В каква степен контролирания, купения вод определиха резултата? Ужасна ми се видя кампанията, защото я нямаше. Нямаше сблъсък на идеи, по някакви линии за алтернативност. Ляво, дясно, консервативно, либерално. Нищо такова нямаше. Програми не се състезаваха. Разбира се, прави впечатление, че на тези избори купения корпоративния вод е огромен. Толкова сигнали, толкова изнесени от МВР данни и толкова твърдения от всички политически партии, че има купен и корпоративен вод. Чудим се обаче на акъла, защо не спорят тези избори. От една страна казват, изборите са подменени, това не е истинския вод на хората. От друга страна вече сядат да се договарят, ти на мен, аз на тебе, ти подпиши моята декларация, ти подкрепи моята програма. Това е тотално лицемерие, което ще отблъсне още хора. А сериозни ли са заявките, понеже вие споменахте за антипеевски коалиция? Може ли да се случи такава изобщо? Като гледам заявките на Пеевски от вчера и от днес, не мисля. Той е незаобиколим фактор. Доста е твърд. За освен това, управление. Проблема е при Борисов. Той трябва да избере. Или с ППДБ по линия на либералното срещу Пеевски, което ще му е трудно, защото той е зависим от Пеевски. Пеевски го държи с много неща. И ще си отвори война с него. И Борисов е страхлив. Нищо, че се прави на голям мъж, той в такива моменти е страхлив. Ако тръгне с ППДБ. Ако тръгне с Пеевски, влиза във война с либералното. С протести и така нататък, от което пък още по-го е страх. Така че той трябва да си определи линията на поведение. БСП ще клекне на каквото и да е. Тяхната цел единствено е 10 души да се облагодетелстват. Но Борисов отново иска да е премиер. Това е абсурд. Това е абсурд. Това ми звучи като отиваме отново на избори. Кой ще приеме Борисов отново да е премиер? Равно отдалечен министър-председател или някаква компромисна фигура, партийна, например, вариант ли е според вас? Вижте, аз от 49-тото събрание предлагам, и тогава партията го предлагаше, една формула, която мисля, че и сега би била приложима. Надпартийно,
експертно, с програма от 10 точки и срочно. Примерно за една година трябва да свършите това и това с експерти, не с политически фигури, и след една година отиваме на избори. Тази една година целта е да се стабилизира икономиката, да се подобри здравеопазване, образование, доходи и така нататък, с много ясни задачи и след това отново на избори. Мисля, че и сега това е приложимото, но виждам, че никой не говори за това вече. Първи Пазар Лактим и подкрепи декларацията срещу Пеевски. Възраждане казвате, да, ма вие ни подкрепете за запазване на лева. Борисов казва, аз да съм премиер с моята програма. Това е път за никъде. Сигурно пак ще ходим на избори. Ако има сглобка, ГЕРБ, ПП, ДВ, кой е възможният трети партньор? Вие виждате сякаш вашите бивши съпартийци като говори се стоящи на резервната скамейка. Говори се за ИТН и за БСП. За мен, от гледна точка на БСП и като бивш председател, това е абсолютно предателство към избирателите на БСП. Абсолютно незачитане на решенията на колективните органи, Конгрес и Национален съвет. Много ми е интересно. И Националния съвет, и Конгреса са едни и същи, физически, са едни и същи хора. Преди 2 месеца взеха решение не с никога с ГЕРБ и ДПС. И как сега едни и същи хора сега ще кажат обратното? Каква може да е причината според вас? Според мен само една – търговия. 2 близ въпроса. Слушам. Има ли юридически стъпки да се върнете в БСП? Не. Аз съм изключена. Подадох жалба, разбира се. Контролната комисия трябваше да се произнесе в едномесечен срок. Този срок отдавна изтече. Изобщо не са се събирали, не са се произнасяли. Според мен няма и да го направят. Там вече в партията няма правила, и няма срокове, и няма устав. Няма да го направят, защото се страхуват, че ако се върна, може на конгрес или на пряк избор да се явя, да ме изберат социалистите. От страх. Ще играете с друг кандидат на конгрес? О, не. Не е във вашия стил? Не съм. Познахте. Аз по такива задкулисни игри не си падам. И в политиката, и в партията. Да ви отписват от политиката? Рано е. С друга партия? С поддръжници, с съмишленици, симпатизанти обмисляме различни варианти. Когато сме готови, ще го кажем. Добре, така да завършим. Но има потенциал да се прави истинска политика. Аз може да съм обвинявали във всички грехове. Къде е вярно, къде не е вярно, но поне останах вярна на принципи. Не се съюзих по никакъв начин с мафия, въпреки всички оферти. Председател на парламента, евродепутат, посланник, не знам какво. Не предпочетох личната облага, не предадох хора, не продадох БСП. Тоест, с всичките ми минуси, които съм имала, поне в това съм категорична и си оставам такава. Благодаря на Корнелия Нинова.